Ами, сладка победа, определено. Това е за нас най-голямото дерби в България. Последните години особено се натрупа едно напрежение, съди, двубой и така нататък. И мисля, че е заслужена и сладка победа за нас. Днес пак се коментират съдиите обаче. Не играт. Ами, не знам кои са спорните ситуации. Положение за засада при двата гола, по-скоро втори. Не знам, не съм видял, не мога да коментирам. Не мога да дам отговор на този въпрос. Но на полувремето се видя как доста така от футболиста на Левски бяха заобиколили съдята и нещо му говореха, което не мисля, че е нормално. Тук бъд в тунел? Да, то виждаше се, чуваше се и не мисля, че това е нормално. Но не съм аз човек, който трябва да го коментира. Това аз съм футболист, да се наслаждавам на играта, да помагам на отбора и да се развивам. Днес наслади ли се на играта? Имаше някакви ситуации, в които просто погледът ти личеше, че ти е писано, имаше доста твърди влизания срещу теб в центъра на терена. Знам, че имаше и проблем. В какво състояние си? Ами не бях играл така някъде 10-12 дни, просто жадувах за футбол, за игра. На тренировка и половина мога да се кажа, че бях преди този матч. Имах желание, играех, силите ми стигнаха за 70 минути. Сега да коментирам, че са ме ритали, че са ме спъвали, това си е в реда на нещата. Не съм като някой от колегите, няма да споменавам имена, да си показват раните и така нататък. Аз седно пред вас да си съболан, тога да видите, че са ми сини краката. Това е мъжки спорт, напълно нормално, не мога да се оплакам на това. Според някои хора не сте готови физически все още, имате някакви проблеми в физическата подготовка. Смяташ ли, че вече се натрупала много умора и ще издържите ли до края на плейофите? Не. Каза, че му направи впечатление. Ами, това е негово мнение. Моето мнение е, че багера трудно набира, но като набере, няма спирка, така че това е моето мнение.